Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с информационната емисия на телевизия TVSATCOM Дневник. Добър вечер и от мен. В началото вижте водещите новини. Навес, фургони 160 бали слама изгоряха тази нощ в Асеновград. Уникалният празник Каленица събра близо 400 малки момиченца булчински рокли. На събор край Раповския манастир се събраха в Съюза на слепите и слепоглухите в община Асеновград. Навес, фургони 160 бали слама изгоряха тази нощ в Асеновград. Няма пострадали. Пожарът, причинен от късо електрическо съединение, избухнал около 0 часа тази нощ. Фургон изгоря рано тази сутрин и в Катуница. Причината за случилото се е в процес на установяване. Освен фургона, огънят е унищожил техника, агрегат за ток и бензинова помпа за поливане. Тинейджър и мъж, заподозрени в опит за убийство, се издирват от Асеновградската полиция. С нощи около 19 часа пред къща в село Дълбок извор е възникнал пиянски скандал, при който момче на 18 години и мъж на 39 са нанесли побой на 36 годишен свой съселянин. При сбиването младежът ударил с брадва по главата опонента си. Пострадалият е настанен в болница в Пловдив с временна опасност за живота. Двамата нанесли побоя, които са известни на полицията, а по-възрастният мъж и осъждан се укриват. Главната касиерка на община Куклен Мария Павлова и счетоводителката Елена Панайотова вече са освободени от ареста. Те бяха задържани за 72 часа за сключване на съмнителни граждански договори на стойност 600 000 лева. Както вече ви съобщихме в новините на TVSATCOM, на 22 юни петък икономическа полиция започна ревизия на административната документация на община Куклен по повод съмнения за злоупотреби с общински пари. Тогава с обяснението, че трябва да дадат писмени показания, полицията изведе от общината главната касиерка Мария Павлова и счетоводителката Елена Панайотова. В последствие обаче двете служителки на общинската администрация в Куклен бяха задържани за 72 часа. Обвиненията срещу тях са, че са изготвили съмнителни граждански договори и са изплащали суми по тях на стотици лица на стойност около 600 000 лева. По неокончателни данни на разследващите органи, голяма част от лицата не са извършвали никаква дейност. В интервю за TVSATCOM кметът на Куклен Димитър Сотиров каза, че гражданските договори са се наложили като практика в общината с цел да се помогне на социално слаби семейства. По отношение на злоупотребите с финансови средства по проекти, ремонти и други, Димитър Сотиров каза, че не би трябвало да бъдат открити нередности. Разследването продължава. Телевизия TVSATCOM ще следи случая и ще им информира за неговото развитие. Пловдивският окръжен съд освободи от длъжност главния инспектор в отдел здравеопазване на животните на община Садово Йордан Йорданов. Инспекторът е обвинен в съучастие в контрабанда с животни. Йорданов е обвинен за това, че в периода от 3 до 30 май 2012 година в село Караджово, Пловдивска област, в съучастие с Васил Деведжиев, Петко Държиков и едно неизвестно лице е подготвил средства за контрабанда на 1200 агнета от Румъния за Турция, както и за длъжностно престъпление. Съдът намери, че са налице всички основания, предвидени в закона за отстраняването на Йорданов от длъжност. Той е привлечен като обвиняем за умишлени престъпления от общ характер, извършени във връзка с работата му и има достатъчно основания да се счита, че служебното му положение ще създаде пречки за обективното, всестранно и пълно изясняване на обстоятелствата по делото. Съдът счете, че предвид факта, че Йорданов се явява контролиращ в длъжностното си качество на свидетели по делото, както и се намира в служебна зависимост с другите двама обвиняеми, това би могло да затрудни разследването по делото. Определението не е окончателно и подлежи на обжалване в 3-дневен срок. Кафето, чаят и сандвичите от автомати ще поскъпнат между 35 и 60% в близките месеци. За това алармираха вчера от Българската вендинг асоциация. Причината е наредба на Министерството на финансите, която ще се гледа от кабинета в сряда. Според документа във всички автомати трябва да се инсталират касови апарати, свързани онлайн с Националната агенция по приходите. В момента оборотът от машините се пресмята на око. Бележка се пуска след като се преброят събраните монети. Следва валутната информация за утре.
От днес 25-ти храната за диабетно болните в Асеновград ще се дава на друг адрес, съобщи прес-центъра на община Асеновград. От фирмата, която извършва предоставянето на храната, уведомяват, че това ще става в заведението Трифон Зарезан на улица Александър Стамболийски, номер 10. Тя може да се взема от 10:30 до 12 часа. Асеновград е една от малкото общини в страната, която осигурява обяд за диабетно болните хора. Специализирани кухни за диабетици има само в 8 общини в България. Тази година средствата за издръжка бяха увеличени с решение на Общинския съвет. Утре ще бъдат изнесени списъците с имената на приетите на първо класиране в профилираните и професионалните гимназии. Това ще стане в училищните центрове. Записването на приетите на първия етап и подаването на заявление за участие във второ класиране от 27 до 29 юни в училището, в което ученикът е приет. За записването са необходими заявление до директора, оригинално удостоверение за завършен 7 клас, оригинал от медицинско за професия, удостоверение за преместване, издадено от директора на изпращащото училище и характеристика. Тези, които не са доволни от специалността, по която са класирани на първи етап, подават заявление за по-нататъчно участие в надпреварата, като мястото им се пази. Те обаче се движат само напред, а ако не се запишете след второ класиране, губят място, предупреждават просветни експерти. Седмокласниците могат да сверят данните си чрез ЕГН и входящ номер и в сайта на Министерството на образованието, младежта и науката. И тази година уникалният празник Каленица събра на връх Еньовден близо 400 малки прелестни момиченца в булчени премени, за да възпроизведат характерния само за Асеновград обичай. На Еньовден, който е календарно свързан с лятното слънцестоене, стотици малки невести на слънцето изпълниха улиците на Асеновград. Прелестните момиченца, облечени в булчени премени, направиха така, че градът с царското име на Асеня да бъде залят от бяло море, от сатен и от дантела. Всички каленици се събраха в двора на църквата Свети Никола, който от присъствието на калениците заприлича на вълшебна бяла приказка. Неповторими една с друга разкошни булчни рокли, аксесуари като ветрила, чадъри, букети, накити, специално направени за случая прически. Всичко това дълго ще бъде запомнено от присъстващите на празника. Стиснали ръцете на мама, баба, малките каленици бяха въведени в храма Свети Николай Чудотворец, за да присъстват на празничната литургия по повод празника Рождество на Свети Йоан Предтече и Кръстител Господен и да получат благословие и причастие от отец Йордан. След службата с празнично шествие, предвождано от архиерейския наместник свещено иконом Йордан Георгиев, калениците се отправиха към параклиса Светова Видение Богородично, известен като Каленичката, където бяха поръсени със светена вода за здраве и късмет. Шествието на каленичките продължи пътя си към центъра на Асеновград, за да приключи в градския парк с музикална програма. По-подробен материал за тази годишното честване на обичая Каленица очаквайте в рубриката Тема от деня след емисията Дневник. С празнични илюминации завърши фестивала на сватбените ритуали в Асеновград. За 9-ти пореден път Асеновград беше домакин на фестивала на сватбените ритуали. Стартирал на 24 юни 2004 година като част от проект, финансиран от Европейския съюз, фестивалът на сватбените ритуали ежегодно представя пред асеновградчани и гостите на Асеновград характерни обичаи, свързани с деня на сватбата. Показва и булчени тоалети, изработени от асеновградски фирми, които с перфектната изработка на моделите си и със своята многочисленост правят Асеновград популярен като градът на булките. В тази годишния фестивал, който се състоява в читалище Родолюбие, взеха участие местни танцови формации, като Косара Стани Маклийче, а така също и гостуващи певци, танцори, самодейци от широка лъка. Фестивалът на сватбените ритуали беше последван от концерт на площад Академик Николай Хайтов с участието на тази годишния талант на България Кристина Рабаджиева и любимата на асеновградчани родопска певица Русица Пейчева. Празникът завърши с илюминация.
За 7-ма поредна година териториалната съюзна организация на слепите и слепоглухите в община Асеновград събра на събор покрай Араповския манастир хора с зрителни и слухови проблеми от цялата страна. На традиционен преглед на художествената самодейност и спорта надпревара събра и тази година териториалната организация на слепите и слепоглухите в Асеновград свои приятели и съмишленици от цяла България. Празничното събитие съвпадна с две бележити годишнини – 90 години от учредяването на Съюза на слепите и 30 години от създаването на териториалната му организация в Асеновград. За ежегодната инициатива председателя на организацията Иван Шопов разказа. Седмия път поред отпразнуваме нашия традиционен празник на спортната и художествената самодейност на хората с увредено зрение, и слух от община Асеновград и територията. То се провежда с съдействието на общината под патронажа на кмета доктор Емил Караиванов и Общинския съвет с председател доктор Шуманов. Знаем, че всяко едно нещо си има своята цел. Така. Какво целите с тези ежегодни събори? Целта е тази, че хората трябва да се раздвижат малко, да спортуват, да попеят, да се запознаят с хора, които не са ги виждали, не са ги чували. Просто да има една интеграция между хората. А днес гости откъде имате? От гости имаме от София, Харманли, имаме от Панагюрище, Стара Загора имаме. От много градове в страната. Проявиха желание, сега не може да откажем. Целта е да, казах преди малко, че да може да имаме връзка така с други хора. Да уважат празничното събитие, на събора до Араповския манастир бяха дошли заместник кмета на община Асеновград Мария Вълканова, депутата Силвия Хубинова, кмета на село Златовръх Петър Петров и други. По повод юбилейните годишнини, Съюза на слепите и териториалната организация в Асеновград получиха поздравителни адреси от кмета на община Асеновград доктор Емил Караиванов, от кмета на Първомай Ангел Папазов, от дирекция социално подпомагане в Асеновград. В празничната програма взеха участие хор Стани Мака, фолклорната група Надежда Хвойнева от Асеновград, самодеен състав Тракийска песен от Поповица и много други. Спортната надпревара протече в 4 дисциплини – дърпане на въже, тласкане на гюле от място, вдигане на гири от място, клякане до отказ. По-подробен материал за събора край Араповския манастир очаквайте тази седмица в четвъртък в рубриката Тема от деня след емисията Дневник. Оркестър Фугас от 4-ти артилерийски полк Асеновград е спечелил първото място в жанра народна музика по време на заключителния етап на прегледа на любителското художествено творчество в сухопътни войски в Хасково на учтиви Сатком. В комплексното класиране Асеновградското поделение заема 3-то място веднага след военнослужащите от 68-ма бригада специални сили в Пловдив и 2-ра лека пехотна бригада в Стара Загора. В художествения преглед са участвали най-добре представителите се на прегледите във военните формирования индивидуални изпълнители, сред които и 4-ти артилерийски полк Асеновград. Стотици асеновградчани и гости на града станаха свидетели на рицарски битки, видяха бойни техники на нападение и отбрана с меч, пиха медовина и видяха как са се леели свещи пред средновековието по нашите земи. Всичко това се случи на Параклия със Свети Атанасий и край Асеновата крепост. С демонстрации на стрелба с лък и средновековна фехтовка започна съботната утрин край Асеновата крепост. Майсторска фехтовка показаха Цветин Апостолов от Варна и Боян Станков от София. Значи, техниките, които се изучават в нашата школа, това са техники, които са актуални за периода, примерно 11 до 16 век. Значи работи се с използване запазени средновековни фехтовални ръкописи, които са така, доста има издадени през последните години. И общо взето работим на база на тези техники. Разучаваме, тренираме и разучаваме тези основни. То наистина е бойно изкуство, също както и източните, които са по-известни. Малко хора знаят, че всъщност в Европа има точно толкова развити, ако не и по-развити бойни изкуства. И това е едно. По-различно от тези в Западна Европа, примерно, така? Не, всъщност тази техника, тя е общо европейска. Реално всъщност най-известните
майстори, най-известните теоретици са германци. Значи основно се използва Йоханес Лихтенауер, който е живял през 15 век и който е просто най-голямата фигура в тази ефектовка. Значи, повечето други майстори, които са ни оставили ръкописи, те развиват неговото наследство. Така се кажем, то е било актуално за цяла Европа. Просто оръжието мечи в Германия и в България. Всъщност това е реплика на едноръчен меч, който е бил актуален примерно от 10 до към 13-14 век. Това е така наречен дълъг меч. Може да видите разликата. Може да хванете това висшето лищо. Да. Може да видите разликата между двете оръжия. Това е по-дълго, с по-дълга дръжка, с по-дълго острие. Острието, както виждате, е по-тясно. Това е направено не само за сечение, но и да мушка. Понеже тези брони, с които тези сръбски рицари тук се появиха, те трудно могат да бъдат разсечени, но могат да бъдат пробити с пробойно оръжие. Затова се появили тези мечове. Това е вече меч примерно от периода на 14-15 до 16 век. Ентусиастите реконструктори на средновековието показаха и възстановка на средновековни занаяти, като леене на свещи, иконопис, направа на украшения и везане. Да, всички бродери са абсолютно автентични и са най-вече по открития по стенописите съответно от средновековните църкви, които са останали естествено. Най-вече се използват платове за направата на дрехи и лен, памук. Куприната е била естествено така, достъпна само за хората, които са по-богатите, да, за аристокрацията. Конците зависи от самата материя. Принципно са памучни, куприните се използват с по-деликатни материи. Какви са по-особените техники в леенето на свещи? Технологията е една и съща още от едно време. Ние ползваме същата технология, разликата при нас е, че сме добавили цвет, макар че тогава са отцветявали по различен начин, с билки, с минерали, с креда, с каквото са имали. Изкуството е трудничко е, защото трябва да се направи докато е още топла свеща. Да се изреже, да станат формите. Има около 5 минутки някъде време. След като се поставят цветовете, при нас е малко усъвременено това, че си изливаме едно готово ядро, за да може да стане малко по-атрактивна свеща. На поляната под Параклиса се приготвяха и гозби, които са били популярни през далечното средновековие. Около тигана с пържена риба се суетеше мъж с войнишко облекло, около него въоръжени мъже наблюдаваха как се приготвя обяда им. 3 вида медовина се предлагаше на импровизирания щанд за средновековни питиета. Меденото вино се радваше на голям интерес от гостите на панаира и почти всеки задължително опита от него, въпреки жегата. Специално за деня на Свети Йоан Кръстител в Кърджали под благото ръководство на отец Николай деца разказаха поучителната притча за блудния син. Театралната постановка се представи в двора на възстановената средновековна църква Свети Йоан Предтеча. След светата божествена литургия, отслужена от отец Николай, гостите присъстваха на заключителното тържество на неделното училище по вероучение при храма в квартал Веселчане в Кърджали. Децата, завършили успешно неделното училище, представиха поучителната притча за блудния син. На светлия празник отец Николай награди децата за положените усилия и благочестив труд със свидетелства, подписани лично от пловдивския митрополит Николай. На свидетелствата, които получиха всички деца, бяха изобразени сцени от българския бит, показващи пътя, труда и усилията за направата на насъщния хляб. Повече за празника ни разказа самия отец, който е асеновградчанин и отскоро е ръкоположен за свещеник в храм Свети Йоан Предтеча в Кърджали. Децата днес изиграха и така научиха свой последен урок от неделното училище преди лятната ваканция за тази година, защото сега излизат в лятна ваканция и отиват при баби на море, при дядовци. Това беше последния урок. Притчата за блудния син не е случайна. Избрахме я, защото в тази неделя, на блудния син неделята,
Тази година, 2012, се основа и неделното училище по православно християнско вероучение. За първи път в неделята на Будния син събрахме дечицата тук в храма Господен и започнахме така да си говорим, да обсъждаме важни въпроси, да обсъждаме неща, които децата ги интересуват. Имат, между прочим, много така въпроси, питания за Бог, какво е ангелчето, чие име носим ние. Знаете, че много хора не знаят за името на своя светия. И така много интересни са въпроси на децата. Затова днес приключихме с притчата за блудния син. Манастира е доста стар. Каква му е историята, накратко само казано? Да, наистина е доста стар. Може да се съди по археологически разкопки и изследвания. Първите основания са 9-10 век. Първите сведения от археологически разкопки. В 13 век е разрушен от 4-я кръстоносен поход, после за много кратко време е възстановен и в 14 век е разрушен от османците. До днеска, в който вид го виждаме, знаете, в 2000-та година беше направен като музей и от 2009 е върнат на Пловдивска митрополия за действащ храм. Не напразно избрахме именно в този ден да приключи, защото е празник на нашия покровител. Той има 6 празника в годината. Единият от празниците е неговото велико и славно раждане, което честваме днеска, или по народно казано Еньов ден. Много хора припознават този празник като деня на билките, деня на лекарствата, там има и други суеверия или традиции по различните места в страната, но трябва да знаем, че най-голямата билка е дал Свети Йоан Предтеча. Той ни кара да търсим билката на покаянието, билката на смирението, билката на кротостта, на послушанието, добродетели, чрез които да отидем към Господ Исус Христос. В края беше още веднъж водещите новини. Навес, фургони, 160 бали слама изгоряха тази нощ в Асеновград. Уникалният празник Каленица събра близо 400 малки момиченца булчински рокли. На събор край Раповския манастир се събраха в Съюза на слепите и слепоглухите в община Асеновград. Уважаеми зрители, с това се разделяме до утре. Останете с програмата на телевизия TV Сатком и рубриката Тема от деня. Лека и спокойна вечер. Лека вечер и от мен.